Къща в Северна Каролина, Шарлот, за $293 000, което е около 280 000 евро. 1386 фута, 140 квадратни метра. Абсолютно готина, яка къща, обзаведена вътре напълно на две нива. Това излиза 2000 евро на квадрат. И сега, виждате ли го това? Сега ви показвам в Гоце Делчев, София. Двустаен апартамент, обзаведен 360 000 евро. За 65 квадрата 5538 евро. Но важното е, че пише в описанието: без комисионна, продава се от собственик. Добре, че няма комисионна на този имот, защото ако имаше, никой нямаше да го вземе, нали? Така че проблема не е в брокерите, дами и господа, това е частна обява. Най-вероятно този собственик от Гоце Делчев иска да си купи тази къща в Шарлот и да му останат и пари за едно мерцедесче, чисто ново.